Казват, че красивите жени били амазонки, които знаят какво искат и как могат да го постигнат. Амазонките винаги стреляли точно в целта, били смели, дръзки, спиращи дъха и никой мъж не можел да им устои. Съвременните амазонки винаги побеждават, защото правят осъзнат избор да се грижат за кожата си с най-финните и качествени продукти, в които няма химикали. Те са перфектен избор за най-чувствителната кожа, многократно по-добър от медицински продукт. Доверете се на комплекта Амазонка на Дорфея, който включва 5 топ продукта, любими на всички наши почитатели. Започваме своя ритуал с околочен серум за бърз ефект, съдържащ 98,6% натурални съставки. Това е високо концентриран продукт, чиято течна, прозрачна консистенция гарантира мигновено попиване на активните съставки. Благодарение на този серум, който действително действа много бързо на кожата, върху нея се формира нежен филм, който е подобен на втора кожа и предпазва лицето ви от изсъхване. Тази формула е веган и без алергени, не остава лепкав и мазен завършек по кожата и е перфектната основа за грим. Продължаваме своята рутина с разкрасяващия маслен елексир за лице, коса и тяло, който може да се използва в много посоки, затова го наричаме продукт 3 в 1. Помага ни за естествено сияние, за допълнителна ежедневна хидратация, за сияеща кожа по цялото тяло и за копринено меки и ароматни коси. Продукта съдържа ценна комбинация от масла, авокадо, арган, вечерна иглика, маслина, здравец, витамин Е, смекчава бръчките, ухае разкошно и подхранва вашата кожа. В действителност той е естествен резервоар на младостта, отново хипоалергенна формула, веган. Продуктът не е тестван върху животни, а само върху 20 доброволци на възраст от 25 до 67 години, които дадоха отлични резултати при тестовете. Продължаваме рутината си с разкошния дневен гел-крем за лице на Дорфея, 93% натурални съставки. Той съдържа масло от броколи, колаген, хиалуронова киселина, витамин Е и магарешко мляко и всъщност помага да преборим симптомите на стреса, умората и негативното въздействие на градската среда. Аромата му на смокиня ще ви потопи в усещане за невероятна наслада и свързаност с природата. Този продукт значително заличава следите от умора и недостиг на хранителни вещества в нашата кожа. Действа наистина бързо, използвайте го ежедневно, помага при всички възрасти. Продължаваме своето действие, активно действие, с задължителния балсам за устни, 100% натурален, разбира се, като имате избор от роза и манго и роза и банан. Този ароматен балсам постила защитен вуал върху вашите устни, така че да ги оздрави и предпази от напукване, успокоява и вече нарушената кожа. Действително е много нежен, фин и дълготраен, съдържа като антиоксидант витамин Е, но той е и консервант на продукта. Той действително разкрасява кожата ви. Също пчелен восък, за меки и защитени устни, масло от каритей, за неподвластна на времето кожа и други нежни съставки. Продължаваме с подмладяващия крем за тяло на Дорфея, който е 95% натурален продукт с бадем, гроздови семки, хиалуронова киселина, колаген и витамин Е. Той отново ухае на разкошна смокиня, бързо попива, интензивно подхранва, няма мазен завършек и ни позволява веднага да се облечем. Прави кожата сътенено нежна, мека, еластична, тонизирана и стегната. Като въздействие върху кожата чувствително се усеща и може да го използвате, разбира се, и след разни интервенции, като бръснене, след слънчево излагане, солариум, когато усещате опънатост и дискомфорт, отново за всички типове кожа. Доверете се на Дорфея. Мигновено усещане за амазонка.